Знаете ли какво е по-бързо от бюрокрацията? Адекватната реакция. На 26 юни КАТ спира водач на автомобил за проверка, когато му е с прекратена регистрация заради изтекла застраховка. Същия ден, буквално в рамките на часове, той сключва нова застраховка. Регистрацията се възстановява автоматично. На 29 юни, 3 дни по-късно, полицията издава заповед и му отнема книжката за срок до 6 месеца. Проблемът? Нарушението вече не съществува. Застраховката и регистрацията са факт. Общественият интерес, за чиято защита законът е въвел тази мярка, е постигнат, но заповедта е издадена. Изпълнението е автоматично. Подавахме жалба и поискахме спиране. На 23 юли Административен съд София град спря заповедта до приключване на делото, като в утрешния материал ще ви представим и самото определение. Аргументът е прост. Нашия клиент не може да стига до работното си място. Личният му интерес надделява над обществения, защото обществения вече е защитен. Книжката е върната, а делото продължава. Ако сте в подобна ситуация, не чакайте. Всеки изминат ден без книжка е изгубен. Свържете се с нас, линкът е в профила.